да не влизам в битки, които не вярвам, че ще спечеля. Тази специалност ще спечеля. Снощи гледах Неделчева, депутатка. Стори ми се доста превъзбуден. Нещо се е нахъсала. Иска да пипа закона за обществените поръчки. Какво? Дупе. Само, че искам да си плати. За какво? Да речем, че не е примерен политик. За много да си жив и здрав. Браво, бе. Джаро е честити рождения ден на никой от нас. Да кажем, че изнудват със секс запис. Само на тебе ти вярвам. Да. А как ще ви ги предам? Утре в 4 на площада в Дъргалевци. Карай се нея, веднага. Постановка! Марти, изчезвай от тук! Изчезвай! Удари ме бързо! Неделчева сама се прецака. Сама се прецака. Чух, че си го взел много тънко. Ами предишните не оцениха терена и го прехвърлиха доброволно. Доброволно? А ти си бил много як напоследък. Чувам, заземаш чужди райони. Мене ме знаеш, обаче... Некви муцуни са резали ушите на мои дилъри във втори район. Така ли? Така. Представяш ли си? В моя район. Не знам какво става тук, обаче... Некой много яко ме реди. Ако чуя нещо, ще ти се обадя веднага. А знаеш ли, че... Единият от ония е бил като твоя човек? Стига де. По цял ден ми е до задника. Знаеш ли какво? Има една яка врътка с дизайнерската дрога. Стига, бе. Тя била като котешка пикня. Тая нашата те разсепва като чук. Абе, и може да не е много яка, обаче ченгетата не могат да я гепат, бе. Гледат и мигат на парцали само. Няма я в списъка с наркотиците, сещаш ли се? Офертираш ли ме сега? Ако стане работата, развъртаме тука, делкаме 50-50 и готово. Аре, че горещите оферти бързо изтиват, нали се сещаш, братленце? И умната. Много хубаво си го направил. Жив и здрав. Да. Окей. Ало? Предайте на Джаро, че теренът е чист. При още една такава среща с главния секретар и пак ще ми се отвори язвата. Разстрелял на Венци вената и му разклати стола и то точно преди да хваме на Брюксел. Припомни ми, от колко време го разследваме това?
Ако адвокатите му не го бяха измъкнали, сега можеше да е жив. Отмъщение или нов играч? Какво говорят на улицата? В този бизнес може и да е двете едновременно. Мислиш ли, че Джаро има нещо общо с този разстрел? Само той може да си позволи да думне вената. Каква ни е версията за пред журналистите? Обичайната. Неуредени финансови взаимоотношения. Какво решихте на съвещанието, господин Слав? Моля ви, оставете ни да минем. Има ли нови разстрели? Какво ще предприемем МВР? Работим по всички версии. Ще има ли арести, господин Славов? Започва ли нова нарковойна? Това ще ни попречи ли за Шенген? Без коментар. Бизнесът на Венци Венета неколкократно беше обект на разследване, но полицията не успя да докаже участието му в наркоразпространение. Този Венци определено беше жив последния път, когато го видях с Джаро. Ти познаваше ли го? Веднъж преди месец беше на парти горе в къщата. Чул ги да се карат с Жаро в кабинета му. А сега последни новини от парламента. Секс-компроматът с депутатката Ана Неделчева е на път да разбие кариерата й. Материалът излезе в интернет дни преди приемането на антикорупционните промени в Закона за обществените поръчки, които Неделчева предлагаше. Записът предизвика остра реакция. Някои хората наистина са ужасни. Депутатката да се оттегли Правят рейтинг. председател на комисията по антикорупция в парламента. Научихме, че съпругът на Неделчева преди дни е поискал развод. Това беше всичко за тази вечер. Останете с програмата на 100% са разбили семейство, защото не им е била удобно. Какво, не е ли така? Не ми е ясно как може да има хора, на които им доставя удоволствие да те прецакат. И то по такъв гнусен начин. Нали знаеш, че на някой това им е работата? Питай Джаро за това. Мен не ми се говори повече. Защо трябва да питам Джаро? Вече ти казах, син. Не намекваш ми нещо. Кажи ми какво трябва да знам. За мен тази тема е приключена, окей? За теб? А ти какво общо имаш с това? Ще те целувам при всички, ако не ми кажеш. И ти си участвал в това, нали? Заглушаващо устройство. Толкова ли съм опасен? Внимавам, когато каня гости. Господин Тоджаров, направих каквото трябва, както поискахте. Нямаше ли как по-тихо да решим проблема? Може ли една пура? Благодаря. Моля. Все пак си свърших моята работа, нали? Така я свършихте, че се разчуи в Брюксел. Да. Момчетата се престараха малко. Що не го свитнахте направо на 6 септември пред МВР? Спокойно, Иво. Уговорката си уговорка. Да, и аз изпълних моята част от нея. Браво. Така. От районите на Венци взимаш Надежда, Централна гара и Толстой. Като бонус от мен
ще получиш модерно прегради. Само толкова ли? Какво мрънкаш, бе? Какво име на Надежда и на Толстой? Няма толкова кинти там. Ми развивай ги, ми зарадвай. Нали ти твърдеш, че можеш да правиш повече кинти от вената? Докажи. Но ще ме запознаете с босовете, нали? Само за да избегна слуховете за война. Окей. Благодаря, господин Тоджаров. Чао. Да. Ако случайно чунгетите започнат да душат или някой от босовете разбере за уговорката ни, пурата, която прибра в джоба си, ще я пушиш в компанията на Венци. Така вече не се вижда, че имаш тройка. Това си кръка. Какво значи ще ви дам бърз тест? Бе, не се сдухвай, окей? Ако баща ми разбере за тройката и за танците, ще го закъсвам. Ти с този крак, какви танци, бе? Щях на мацките да ходя да гледам, иначе ще ме изхвърлят от групата. А на баща ти какво каза за контузията? Че е станала по-физическо. И върза ли се? Ама като види тройката, не ми се мисли. Милене! Да, никой няма да я види. Да знаете, че докато аз говоря с репортера, ще дойде един фотограф да ви направи няколко снимки. И вие може спокойно да си репетирате, няма никакъв проблем. Готин ли? Вили. Ето които. Здравейте! Здравейте! Михаил Симов, списание Стори. Аз съм Силвия Велева. Да, виждал съм ваши снимки в интернет с господин Тоджаров. Предпочитам акцента да бъде върху предстоящото събитие и върху балета. Да, това са неща, които хората се интересуват от тях и някак да ги пропуснем. Това продава. Тук ли? Да. Супер. Само една секунда. Включа диктофона. Да започваме, например, с това. Наистина ли сте завършили хореография? Да, завърших Академията по музикално и танцово изкуство в Пловдив. Сигурно още тогава, като студентка, сте се запознали с Джаро. Извиняйте, с господин Тоджаров. Да, студентка бях още. Всъщност, как стана? Вие ли купихте клуба или господин Тоджаров? Какво значение има това? Просто се чуя дали одобрява заниманията ви. Знаете ли, разбрах, че преди 2 месеца сте били заедно на почивка в Монте Карло и се чуя дали тогава не ви мина през ума идея за сватба? Не сме планирали сватба, но какво ще има това с танците? Извинявайте, че ви питам за това, обаче просто това е интересно на хората, пък и до сега не сте давали интервюта. Просто бих искал да добавя няколко щрихи към образа ви. Разбирам. Оговори срещата с босовете в залата за свободни боеве. Тая седмица нашия човек, трошачката, се бие. Служи за него 10 бинки. Марто, ти бил ли си на свободни боеве до сега? Участвал съм в нелегални боеве във Франция. Кръв, топалки. Здраво. Предлагаха ми да се бия професионално. Мартин ще дойде с нас на срещата с босовете. Той ще носи куфърчето с заглушителното устройство. А ти ще го представиш на другите. Искам да знае, че работи за нас. Гледай сега на това, какво ще му се случи. Абе, папагал. Гледай го, не може да разбере тапака откъде му идва. Ко? Папагал. Явно като малък си гледал бая шпионски филми. Да ти кажа, повече наблягах на порното. Това е моят приятел. С него ходим на всички срещи на Джаро. Екзотична двойка сте. Без него всеки може да те подслушва. Всичко ли заглушава? Всичко ли заглушава?
Ми заглушава клетките на GSM-ите. Заглушава СРС-тата. Ако поискам, ще заглуши и вибратора на жена ми. Джаро няма доверие на босовете, а? Мене, ако питаш, Джаро няма доверие на никой. Дори ги мрази всичките. В този бизнес с дрогата, Марти, всичко е така помие. Днеска те прегръщат, утре те поръчват. Както и да е. Когато този приятел работи, ефира е чист. Дишаме. Добре, ще се грижи за него. Не. Ще ти го дам утре, на срещата. Да не му се случи нещо. Три таксита смених, за да те видя. Прозвуча, че е нещо сериозно. Джаро прави среща с шефовете на наркорайони. Къде? По време на матч в зала за свободни боеве. Ти да не искаш на опера да отидат. Този път ще ги запишем. Не можем. В отдел много пъти сме правили опит да запишем Джаро. Носи заглушаващо устройство. Заглушаващото устройство ще бъде в мен. Джаро вече ми вярва. Това е нашия огромен шанс. Трябва да ми намериш същото куфърче. И предавател, с който да сменим тяхното заглушаващо. Искаш да вкараш СРС-то на среща? А заглушаващото в тебе ли ще бъде преди среща? Куката не ми го остави. Ще ми го даде точно преди нея. Виж, ти си ловък с ръчници, само че не си факир. Няма да се справиш сам. Ти изтрещя ли? Добре, ако искаш да се самоубиваш, действай. Аз обаче няма да участвам в това. Ще имаме и друга възможност. С този запис излизам от играта. Ти получаваш всичко. Ще сменим куфърчетата по време на матча. Само ни трябва човек вътре в залата. Аз съм този човек. Да не си помислил за друг. Благодаря ти. Прекараме. Изцапан си. Къде? Ето тук. Щяха да ти се карат. Добре, че ме предупреди. Мене мама ме наказва, когато се изцапам. Не е ли много строга? Не, защото съм умърла. Кой ти каза, че си мърла? Татко. Когато татко не те ли наказва? Вече не. Лошите родители ги затварят на едно място и ги държат там, докато не се поправят. Децата виждат ли ги там? Ема, хайде прибирай се. Ще се видим пак. Да, ще се видим пак. Чао. Так му щях да викам баща ти, да ми помогне. Остави го, нека си почива, сигурно е уморен. Браво. Поне един човек в тая къща ме разбира. Как ти е кръка? По-добре. Аз той е вашия физкултурник. Трябва да се видя с него лично. Какво правите, бе? 2 години съм бил в казармата. Нямам нито една травма. Той не е виновен, аз сама си се понатоварих. С теста какво стана? Направихме го, но то още не се го върнал. И как се представи? Всичко си написах. Браво. Ако си повишиш успеха, с майка ти може да си помислим за танците. Обаче искам резултати в учението.
Да ти помогна? Не остави, аз ще се оправя. Иво, ще ми помогнеш ли? Мерси. Вили, искам това движение малко по-плавно. Момичета, хайде да повторим само последната част от комбинацията с ръцете. По-плавно го направете. Айде да видим. Супер. Ти няма ли да тръгваш вече? Загледах се. Не знаех, че харесваш танците. Не бе, в една малката газела там. Тя още ученичка. Так му е. Да си я дресираш както искаш. Колко си извратен. Не бе, аз си обичам. Знам ги твоите жени, които обичаш. Тя определено не е твой тип. Така ли, какъв е моят тип, бе, Сани? Да речем нещо над 25. Ти ли точно ще ми говориш за разлики във възрастта? Аре, моля ти се. Супер, продължавайте. Аз сега ще се включа. Повторете цялото нещо, ако искате от начало. Здрасти. Здрасти. Взел си списанието. Да. Харесва ли ти статията? Много, да. Любовното лято на Джайро и Сани. Много е хубаво. Изрод! Ще си ги надрънкал. Не съм говорила такива неща. А какво правим да тук? Не беше част от интервюто. Снимка на яхтата. Говорила си за пътуването ни в Монте-Карло. Джаро трябваше да пише само за събитие. Кой му пука за шибаното ти събитие, бе, Сани? Кой му пука? Още 5 минути и тръгваме. Ще дойде. Трябваше да сме тръгнали вече. Звъни. Ало, кажи ми, че пътуваш, моля те. Аз не мога да дойда. Съжалявам. Съни. Няма да дойде. Не мога да повярвам. Ще пробваме сами. Момичета, мятайте се в колите и да тръгваме. Теб не те ли освободиха от физическо? Да, бе, мамче, що? Само клинове и тениски съм пуснала в пералнята тази сутрин. А тия са стари, намери ги на дъното на гардероба. Стари. Това ти го купих миналия месец. Зорница, погледни ме. Окей, записах се на танците, това е. Това с кръка ти оттам, нали? Вехнах. Амо, стига, бе. Добре, що не ми казваш, що ме лъжеш? Изкарах 3 на теста по английски. Много хубаво. Беше чиста случайност и мислех, че ще кажете, че танците са виновни. Кога стана това? Вчера. Баща ти къвто е крив, сега съвсем ще вкисне. Не, и ако не му кажеш. Сега и аз да го лъжа, така ли?
Мамо, това е контрол над информацията. Обещавам да оправя оценката. Готин дрибъл. О, Тинка! Здравей, татко. След 15 години пак, татко. 17. Ей, що му казваш? За какво пак си тук? Не пълна. Трепнаха ми някакъв злом. Човек да не се облегне на врата. Здрав ли си? Тя, какво ти пука, нали не искаш да ме виждаш? И ти обеща да не влизаш повече в затвора. За какво си дошъл? Имаш ли нужда от нещо? След 4 месеца всичко ще имам. Все пак, мога да уреда с всичко, което поискаш. Ти си почнал някаква далавера. Син на баща си. Взима занаята? Даже съм те задминал. Нямам как да те прегърна. Аз и не искам. Идох просто да ти кажа, че ти прощавам. За всичко. Въобще няма да се усетят. Абсолютно същия. Аз ще бъда дегизиран. На първия ред. Сигурен си, че Джер няма да познае, а? Понякога най-трудно забелязваш това, което е пред очите ти. Попов хамелеона. Слушай ме внимателно. Предавателя ще бъде в куфарчето. Вие най-вероятно ще влезете през задния вход. Къде ще ги разменим? В съблекалните? Не, там има малко хора. По време на матча, докато Джаро и останалите гледат. После трампиме куфарчетата.
Аре бе, изпускаш твоя човек, трошачката. Това да не е самолет да го изпусне. Чай. Заложих на другия. Васко Ламята. На кой? Ламята, да. Ламята. Голямо съм бишче. Веро, всеки път като залагаш печала пари. Сега. Докато трошачката излезе, имаме малко време, колкото да оправим пазарниче. Вако, ако тия звъннат едновременно, какво правите? Това Мартин работи за нас. Имаме чист сигнал. Пускай записа. Момчета, вестниците съобщиха някои много тъжни неща тази седмица. Нашия приятел Венци свърши курс. Бог да го прости. Редим, казвай каква е схемата, за да знаем какво да правим. Оставаме само тук присъстващите. А мангустата къде? Мангустата фактор ли? Дал съм му кафето, си го продава в гетото и си трае. Венци лека му пръст го няма. До Чавдар виждате ли го? Лежали сме заедно. Той поема целия бизнес на Венци. Как така целия? Като имаш предвид целия, имаш предвид целия? Чавдар ще вземе териториите на Венци, второ и пето район. Това не е оферта, Джаро. А аз къде ще продавам? Ти предложение ли имаш или какво? Ти държиш седми район. Венци те беше извозил със Студентски град, сега пак ще е твой. Мето, за теб си остава 8 район. Плюс Враждебен. Светло, ти бръмчиш в 4 и в 6, но и в Боро. И не забравяйте, бялото и амфетите навсякъде са мои. Искам това да се знае на улицата. Въпроси? Ивак, как е Адрианчето? Пита ли за мене? През 10 минути. И така, имаме победител. Слушене, победител е състезателят от синия тъгъл Станислав Нетков Стъки. Да ти кажа нещо. То нашия да е задно. Уважаеми зрители, има малко забавяне във втория двубой за тази вечер. Моля ви да проявите разбиране. Имаме проблем. Нима. Трошачката е предобрил скокът. Ти ли ще се биеш? Забрал съм си шортите. Обаче имам по-добра идея. Дами и господа, има промяна в имената на участниците във втория двубой тази вечер. Витко Добрев, трошачката, няма да се бие. Абе, Джаре, този път май ще взема парите служебно, абатка. Я се дърс прилично, моля. Но организаторите няма да изтеглят мача и на ринга излиза нов участник. Той е тренирал бокс и се казва Мартин Христов.
Само бокс ли си тренирал? Да. Правиш и пускаш. Прави. Няма да му даваш да влиза до тебе. В синия ъгъл. Многократният победител в свободните боеве с 3 нокаута и само една загуба. Васко Ламов. Ламята! Джаре, Ламята не е ли малко етричък за твоето момченце? Знаете правилника, подчинявайте се на моите команди, защитайте се при всяко време. Давам в ъгъла. В ъгъла. В ъгъла. Готов! Готов! Файт! Като го гледам къв е хилъв, по-добре заложи на една кифа там с табелата. Радо, давам 2 към 1, че мой човек ще смаже Ламята. Щом искаш още да се набутваш, дадено. Към аз? Той малкият се оказа жилка, а? Виж какво го прави. Знае какво прави. Ти си вътре. Файт! Браво, бе! Ти си имал и талант да оцеляваш. Докато трае почивката да поработим малко. Други проблеми имаме? Какво правим с тия литовците с дизайнерската дрога? Не си пащат на никой. Какво? Бой и секс? Не. Ще ги накараме да се кихат. Няма страшно. Абе, вие луди ли сте, бе? Дай да ги прекараме през кухите и да ни направим един реден павилион. Так. Да ги накиснем, викаш? Редено. Аз съм окей. Хайде, готов ли си? Давай, успех! Фагала! Файт! Абе, Джаре, твоето момче нещо майче се мъчи на ринга. Здрасти, братле. Взимай куфара и тръгваме.
господа, победител с нокаут е състезателят от червения тъгъл Мартин Христов. Айде, готови сте. След една минутка сте на сцената. Айде, Мацки, време е. Секунда. Мацки с вас съм. Здравейте, момичета. Готови ли сте? Сега сте по-важни вие. Излезте на сцената и ги разбийте. Окей? Айде. Всичко е наред, работи перфектно. Дай го, нямам обхват. Що тогава звън на телефон? Ако това нещо е било включено, никой не може да има връзка в този периметър. Навлизане работеше, значи нещо е станало в залата. Иво, плащам ти да ми решаваш проблемите, не да ми ги обясняваш. Ето го! Ето го и шампиона! Изпуснахте награждаването. Тук аз награждавам. Яска, много ме боли корема. Мине през някоя аптека, моля те. Няма проблем. Някоя определена или която намерим? Карай към тази на колелото. Окей.
Какво се е случило? Джаро. А с теб какво е станало? Бих се. За Джаро. Защо ли въобще питам? Слушай, днес се случи нещо голямо и ако всичко е наред, аз ще се махна тук. Късмет ли е? Идваш ли с мен? Марти, май много са те удрили по главата днес. Не искаш ли да се махнеш от тук? Какво ти ще ме спасиш ли? И какво ми предлагаш? Да ходиш да се биеш за пари? И да трябва да бягаме от Джаро? Предавам ти свобода. Ще заминем за Рио. Ти наистина си го решил, нали? Там няма как да ни открият. Взимаме 2 билета, паспортите и изчезваме. Не знам. Нищо не мога да ти обещая. И що останахме до толкова късно? Ще чуеш. Заслужаваше си вчера да прекъснем обяда на съдия Мицев. После ти ще платиш обяда. Ако това ти е озвучаването за партито, мен ме отпиши. Не съм много сигурен, но да не си слушал такова парче. На мене ли ме го разправяш? Записал съм Джаро и цялата наркоизмет как си разпределят София. И къде го записахте? Ами, в една зала за свободни боеве. Ти ми скри шапката. Я пусни да чуем. Чавдар ще вземе териториите на Венци 2 и 5 района. Това не е оферта, Джаро. А аз къде ще продавам? Ти предложение ли имаш или какво? Ти държиш 7 района. Венците беше извозил със студентски град, сега пак ще е твой. Ето. За теб си остава 8 район. Плюс Враждебна. Светло. Ти бръмчиш в 4 и в 6. И не искам да забравяте. Бялото и мафетите. Навсякъде са мои. Искам това да се знае на улицата. Браво, Попов! Това вече е удар. Абе, беше само голям шанс. Кога успя? Ти беше в Благоевград. Ако беше тук, ще си с мене. Утре отиваме право при главния секретар. Ще се зарадва много. Значи трябва да се обръсвам. Късно е, обаче ще звънна и на Витомиров от касационната прокуратура. Някакъв подвалди ме пита за теб. Валди, много му здраве. Разбрах, че Мартин днес пак е впечатлил шефа. Ти какво това? Взема му става навик. Досия ти му беше любимец. Младо е жребчето, още няма опит. Мога да си го обяздиш. Аз яздя само опитни коне. Куките имат запис на разговора в залата. Какво има на него? Не знам, някой на масата сигурно е записвал.
Нещо става, което не разбирам и това започва сериозно да ме дразни. Ако има такъв запис, той никога не трябва да вижда бял свят. Ясно ли? Веднага звъна на нашия човек, да. Бояна, провери колко бързо можеш да прехвърлиш всичките ми пари в Съни.